Господин Цираков, честита шампионска титла. Колко сладка е тя и колко трудно беше да завоювате? Еми, да. Една така добре от начало, още от как почнахме, ви казахме, че не почнахме много добре. Никой така изгубихме доста точки, но когато така печелиме такива тежки и трудни титли, са най-сладки. А с какво Лудогорец превъзхождаше другите отбори? Благодарение на какво спечелихте? Еми, почти с всичко. С контрол на топката, с добър колектив, с футбол, с голове, с всичко. Бяхме най-добри отбори, заслужили сме на първо место. Коя е най-силната страна в този състав, който водите? Най-силната му черта? Колектива.